Така, здравейте хора, пак сме тук от Uber Gaming с втория епизод от нашата поредица с, там с скиновете в ПБ-то. В момента играем само Легендарита и Раптора ще играе с Blitzcrank. Аз съм с Тристана, аз съм Пулс, ако някой не ми познава гласа. Това, Джунгъла ни, Бочо, Токсик Фок, там, не знам аз как да му викам. Е това, ще играе с Eternal Nocturne, Incrate играе Middle с Galio и Insane ни е Tholotop с Twisted, аз в тези цвечи, тъй така, Трендамир. Така, това е супер яко човек. Да, аз съм още на лодин скрин, не знам ли дали сте вътре. Чакай да пише Вегет и Белия. What the fuck? Защо по дяволите не ме вкарваш в игра, тъпа игра? Имат ли джунгъл адънзът? What the fuck, да не съм бъгнал нещо? А, чай, 99% съм. Как така сте в игра преди мен, не? Тяхното ни дали майче и тя няма. Да, тя е вкър. Е, само спам. I'm from България. Между другото, хора, ако се чуете аз защо не снимам, чайте само да кажа, не забърга. Ако се чуете защо не снимам, защото просто това захранването на компютъра ми такова даде на късо, изпляка, замирисан изгоряло. И такова, и сега съм на един лаптоп, който е прекалено слаб, за да снимам на него. И да, и затова, като си оправя компютъра, тогава вече ще почнем пак да си снимам. Този е мазен турец. Ого. Понякога искам да бъда рабин, да карам пирамида. Аре бе, бах ти. Ноктон, ще има само 4 пръста, аз чак сега се забелязах. Ай, значи, сега Blitzcrank, слушай много внимателно. Се спал на човек, дърпаш... Така ли? Blitzcrank май ще е соло бот. Не бе, тебе не си хапи. Да. Блицкранк ще е соло бот. Къде бе хука? Кво е? Аха, ай са, про! Леса! Ще го хукам, ще да те прибия човек, чест ти кам. Ще да те врата, ще да те прибия. Е, това ще го сложа. Ай, лада фак, бе! Мерси, че ми помогнахте между другото. Аз ти помогна. За нещо? Да бе, може ти дадат атаку, ще не знаеш. О, той няма да беше да влизаш в пере. Аз съм вътре, бе! Срещу кой говориш, бе? Бай, Firefighter търсти. Това не е сигурно най-тъпто лери. Как баш него ще играе, бе? Ледери. Какъв ледери, легендари казахме, мухле, ти си глухнеш. А вие сте, какво ви става, бе? Глухнат си ти, бе. Глухнат? Ти си глухнат, бе. Той ще ми каже, че... Ама не мога да се дигна скила, човек. Тикам го от 5 минути, по него кликам. Рапторе! Офлите, скутай фабела, човек. Сапорт меня! Гледай от това, виж трети левел, ай го ганквам. Мен не ми пада фапусът, просто игра с 6 фапусът, това е нормално нещо. Фарми ся. Фарми е. Малко микрофон, фейл, ама се опрай. Ало! Да. Кажи, бе! Кажи, бе, Раптори. Дяло, сега, Лято, как ще пеша? Аре, дай си ли човек? Идвам. Е, че то ще бъде... А някой друг да звънне по-добре, защото... Като си звъннал скайп, ти е натоварал повече комп. Аз не съм звън. Хубаво, чай ми не. Аз май някой да затваря. Чай, смисъл някой да звъни, да. Е! Стига да ми зареди само живота. Варя, бе! Чакай! Бъгва ми! Бъгва ми! Оф, кво стана тоя лапто, ж го дара в стената, бе? Бах ти чупената щайга, човек! Няма, ще не бе твой скайп, брат. Да, те го пръснаха. Раптор е бахни се, те те пръснаха. Е, те звъне. Аз... Ми ти казвай, че скачиш мамо те, бе. Гледай мапа, мамо. Добре, няма също да записваме вкъщи. Малко от тенечки, за които не спехме с това, да ме хвърваме. Те имат ли джунгла?
Баба, за снах обаче как го убиваш. Оле, машина. Не знам защо ваша фрапса ми слага някаква линия, която ми пречи да си мърдам камерата. А, е, ще го чупим. Бахте, аз съм трети левел човек, толкова мога е пети вече, ти утли си. Чупения лаптоп ще му вкарва 35 минути човек. А така, флаш ли ти знаеш? Охо, моето момче, ти си умен, бе. Толкова мре ли, бе? Не, не съм. Идвам ганг топ. Имам ултимейт, дръж се още малко ли топ. 100 лак! Пускам си ута! Още няколко пъти, но сега трябва да работи. Къде ме е съпорта, бе? Кво става, бе? Да, не виж, че съм базата, че към бърна. Ще идваш ли скоро? Да, сега съм да пътам. Ара, бе. Не, да съм спокоен, защото си мислях, че игра соло. Ти бъде си тоа, ще му убия, човек. Не. Добре, бъднах му. Пръскай го, бързо, пръскай го! Бъднах му бабчета. Ньо, не ще гледам трепът. Да, затова се махнах. Ко ма не ви бил чак толкова? Хубаво поне, че не има цяло слутата, май, защото иначе ще ще има точно супер носа. Това е една тристана, не бива абсолютно никакъв демич от човек. Абсолютно ми зърни скил. Това си пускам хулка. Найс хулк. Трябва да го трепим по-друг. Не, аз чудо, защо го пускам. Това е втори левел. Нещо... Оле, аз съм пети ли? Да, по-голето нещо не искам много. Аз викам да снимаме тия двете игри и стоите. Той трябваш ма дадим те. Аз го взявам някакъв капат. На нидали. Не, скол, хуй много. Нидали, нидали. Трябва да се го претресна, обаче поне като спена. Също е тоя ренч. Колко повече ренч има на тази лута. Айде, пусни тоя хур, бе! Тая гава срещаме как падаме. Разебе ли, така че няма да да се пакне. Тая игра ще ни е малко фейл. Това ще не дебнат, не знаеш. Де ходи сега при зеда, бе? Пълни зед, бе. Добре. Много е много пълни. Знаеш ли тази куче? Пс, той щеше да му отрепи човек. Лучи избега. Браво, е бочо. Чай, че мъгна... Оле, мъгна ме човек, не му мръдна. Много лага човек. Пс, верен, днеска... Много не ми лага, бо, е. Днеска бъдат супер много бъги човек, ти лага. Това си урон, заради новите съвет опет, нехай тия тега в опция. Ще взема аз първо един такова. Чай да взема някакво по-почни, защото ще точно ми трябват. Лъгна ми някакво супер брутално такъв, само гледам как не мога мръдна му, ами и ми призна екрана. Днеска победа нещо много бъгло. Най, то на мен принцип си ми е бъгло, да сега като си спрях само да не ми е бъгло, чак толкова, но пак падат фреймовите, бе. Много смешно. От Firefighter Tristana е много тъп скин. Много тъп. Не е тъпто Legendary, просто не мога да... Не, ще сме в разговора. Иначе няма никакъв процес да играе Когма, ама и няма... Не мога просто. За 15 секунди ще мога хукна в краска. Толкова позиция има на за ultimate. Да, както казах. Скачам. Скачам. Добре, как ми забив, като експлодира ultimate от това ultimate. Ела тук, бе! Ела тук, ти казвам! Това ми фокусът е супер нов. Брателя, за какво умираш? Не умирам. Бягайте, Тони. Тони, скачай назад. Тони, бягай! WTF, най-скок. Поне дължно магик... WTF, за какво бари една? Без искам. Не искам, подсигурихме си бях с тук.
Вместо да натисна 3, представя си човек, вместо да натисна по-шънка бария на мене да изисках. На ретарното. Как става това, бе? Да не знам, бърках си пръстите. Карай, бе, карай. Поле става фун. Кажете им на те, пичове, че... Сним. На купа да ги кажа, че снимаш. Е, така да гледат, после да видите. Това да гледат как губим, то ни бяга, защото то ще убие с един ултимейт. Няма да ме убие, аз имам това. А, Литъл, виж, моя такова е ларта. Рапта, снимаме как се баквам. Снимаш ли? Да, видех. Но, много сбързо, трябва да продължително. Чай, сега почва. Кука го! Ааа, та кука отиде там, където трябва, точно! Раптора, ако не спеш да тробваш човек, ще я загубим. Аз. Но да се намоля малко сензитни. Yes, браво Литъл. Оле, миния сопе. GG Литъл. Holy shit, майна. GG Литъл. Мерси, Антони. Раптор, що си четвърти левел, къде ходиш, човек? Земята. Ти ако беше покрай мен, сега трябваше поне 5 левел, после поне 6 левел, аз ти бъркаш левел. Да, защото аз имах много проблеми с мъчера. Да, ултимейт. Това като майната, аз виж колко бързо настигнах това комба по левели. Оле, колко, но бах ти яко те човек, че да съм влиза храста, аз съм пак. Другото Grand Bottom. Вече има ултимейт. А, пускай, ето е, Раптора, като го пълнеш, пускай, ще има умни. Да, да, сето го нас бакваш. Браво. Браво, толкова. Не, бягайте му става. Не си бягах, ле. Аз си послах дабълто и скочих, няма как да не съм скочен, няма как да ми се бъгне скила. Не, да, малко идва да има. Важно е, че го взехме поне, GG. Няма да джиба. А, SS. Отивам да ларта малко. Раптора, между другото, като пълнеш веднага е. Чули? Да. Някой ще помогне ли? Или трябва пинг на 10 пъти? Защото ето ти е нокът. Не, съм хеликоптер. Защото това, защото ето ти е нокът. Малко! Убей ти го! Добре! Ааа, сад! Юмаят, бро! Ааа, медалит! Ало тук! Майка ти дейба, пиклясала дейба! Дай, уу, авенджи! Ай, тя ми го е! Ари! Дигнах си ето, нерото! Оф, е, Рапторе... Кво е? Рапторе, стига троли, бе, човек! Играй с хората, бе! Абе, трола, бе! Ми, ние правим дракон, ти си стоиш бот, не? Аз виждам... Абе, Рапторе, къв си помяр, човек, честно... А, така... Сега за по... Цял ти, там да умреш. Куче му! Ох, умееш! Ти видно му се умирал, човек. Че, не, тая игра ще ни бият. Просто... И ти, това, и това... Това май ще трябва да го снимем това. Ако игра е Раптора, така яко човек, всяка игра. Е, боже, оставям без пек, нормално ще ви мислам. Точно ти е отбеляза тикчина ти, нали? Да, да. На Frost Cloud. О, да. Да, такова мал, майна, така. Не виж, защото... Да, Коб Мал! Не бях ти демиджа, бе! Как бе толкова то, бе? Идеал саппорт, както винаги, да? Мхм. Я, па. Лупли си, майна. Саппорта ми, какво прави по другите лейнове? Не, да, аз съм на борт. Де ви я допрем? Мхм, нали, за това да сега тренираш. То се спря човек и мислях това. Не знам как така на Коб Мал саппорта винаги, до него моят саппорт е си бара пишката. Не знае той къде хой. Не, фелно. Той имаше някой с мен на мен. Не имаше да умра толкова това. От него така. Unfortunately. The fuck? Спрям ми вижен. The fuck, как ми е експлодна, като я цъкнах само един път. Ах, не играя, че това си приватизирал там. GG. Малко хелп бот лейн.
Нема. Много хелп бот лейн по-точно, адски много хелп. А, не съм се упвал. Утвай, бе, Рапторе, Саймон, звърш ги. Да, да, да знаеш, да имам мут, много да е. Найс. И аз умирам. Малко хелп бот лейн. Топ съм не мога. Ничи сразу. Тъпът ти стана да е, бах ти скапа не герой. А? Уроците, това ли сте уроците за учи? Не. Какво? Ем, че ние не са починали да учим още. Май ли те останата? Взете те лук. Мозър, Леоня. Ну так, убей, не убей Мазаха. Но раньше познаха ультимейт. Купи сюда все. Ты имаешь опять же. Ей, сега бутаме топи и мес. Аз ще кам по ботлен. Стига. Ботлен съм, брате. Браво. Днес. Сега бягай, защото това ще снайпери. Най-скопия. Но в тази ден се готвим вече да ги бием те, защото му дава човек. Раптор, между другото, близко не е за него, но това не се струва. Бягай, бе, толкова е. Къде? На втори план? Защо оставихте ботлен? Какво да правим на този шибан? Да се бием, какво да правим? Не хубаво, айде да умираме. Не става. Един да направим още парин дете. Не си хуй вече. Айде, това защото съм гладен, имам хубаво нещо взяло. Изчакай, Раптор, ей да се бием. Чакай, изчакай. Защо седиш в тия човек, мърдай се. Изчакайте да ме солят още много кръвта. Ме тръпни се, няма ти слова от кръвта. Да. Ей, защо, това сме върли. Е, чупихме ги ето. Браво. Но стои пък да няма тръп штука. Това направя? Какво нещо? Колко демидж ми набиха изведнъж човек? Що не си пуснах? Атака! Ага, атака! Това е фернат, бейте по него. Това е го бутна в стената. Аз така и така нещо направя. Не, пента му да е. Оф, бати, колко секунд стреста на човек. Не, аз не правя абсолютно никакъв демидж, аз не правя абсолютно нищо. Нищо кое да направиш, нищо. О, ваше едно втори голям момент. Трайн ти мер поне се не яжда. Няптурно. Защо дърпаш голема в храста си? Не, да, аз си тук да ме набия нищо. Явно горе мърси, че трябва. Трябва да се вкарам малко в играта, да почне да се фармя в хората.
Ах, ти виж колко рейндж има, бе! Това да кериле, хое! Но всичко друго към мен, да. Всички. Добре, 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 е това само заслужаваме. Да, този клип ще е много интересен, на прекъсване. Че е скъп момент. Не мога да се бия лика. Това е малко по-скъп, не мога да го направя. Не, лито не дай сам. Да, забия, да няма не. Аз тичам, може съм далеч. Да, много своя да не тяхме първо, човек. Ние долу се чекахме да фидвам от тогава. Да, фиднах него, ето трябва. Да, аз съм да фиднам друго на моя правата пътва. Боле, добре парчен. Да. Браво. Дюжи. Втреща, топ смърт, ава. Това е толкова, направо го направи. Ой, добре. За кога си пусна ултимейта? Той е спрял. Доко, като си пуснеш ултимейта, никъде не са мърдаш, чуле? Ой, не мръднахо, човеко е. Чакнахо един единствен шибан пъто е. Доко, бягай. Няма да бягам, ще ги фидвам. Добре. Не, поне няма съм само аз. Трябва да съм на фарма, аз имам хубаво сега. Идвам чорд ног. Значи мога да направя нещо. И си какво е чудо. Нале? Точно това се случи. То спи, карам да отпи. Е, Георга. Yes, бариернах точно на време. Да, бе се служил просто пръста на бариера, човек. Ако беше фърлил още един спир, право го бариернах. Yes, се направи. Не, ботле е много пада, човек. Аз се чупих да фидвам. Не, това ще аз не фидвам. Ти си сапорт. Ти имаш някакво извинение. Габе, ала, тук си беше ли гилава това, бе. Да, защото всичките ми ефекти избегах по-навреме. Пази, какво отнах? Да, добре. Няма да се бием. Аз какво правя? Ми, Галио какво прави? Аз сумирам. Три номер, влизи и прави пентакил. Давай, трайнер. Трайнер ще вземе един, ама няма да вземе по-навреме. А, двама! Двама, браво. В тилата сега съм супер юслес от човек. Да, защото пулка ми се стреля и гранати ми няма. Днес по бъде. Ти казвам, не, това самото това е сериозно си бъгва, не? Но не всеки пиш този пъти да си стирам хука, преди малко ми ги нямаше ефектите от хулки и преди тълко пъти. Ще как го взе това, бе? С... Да, с тази магейката, да. Три секунди до утра, ако искате мога ме изчакате. Да, да, какво беше? Да, сега ще вземе решава, ще дойде колко мога, вземе направя една пента вече това игра. Не, спик. Ето, да, както за колко мога игра. Зад също. Бега тук, бе. Белта. Умреш. Оле, умреш. Е, как съм стънат? Кой му стънат тяхния тим? Мазахар.
Видим, че има нещо, като стан неговото. Раптора, трябват ни лардове. Много лардове. Ми то бей сега трябваше да се биеш, просто трябваше главата да атакваш. Къде? Опитах се. Лардовете къде? Тук... Маше къде е? Тук някъде... Така да има бая лардове. Де му бой? Бая лардове, тази взем 4 ларда. Не, не, вътрявам наистина. Мапа трябва да свети, като играеш спорт. Бах ти, бе, тая игра съм много зле, вече. Много, бе. Не знам какво, какво не видя. Хора, между другото, няма никакъв потенциал за победа. Имаме голям потенциал. Ние имаме още 3 на мен. На който адски много лагва и ях близ кран, който много яко фидва. Не, физва, то не фидна тия човек. Той стана която и тя не фидва. Скоба на земя да се рендам, да се пипа и става. Няма смисъл. А, ти ме наридва. Странно. То малко успихте. Not today. Е, убивам един поне. Кокмайзва. А, вие тримордове те помогнаха. Ето карача, ето карача. Нещо опет. Мечки. Ням. Абе я вкара едно усе тази. Майка ти тъпани делинска дълба. Да, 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 човек, не може да се бия. Никати, о, никати, просто без коментар. Да, дръпни танка. Али! Деко успях да грам! Е, малхар! Не, аз мисля, че... Малхар, да, малхар, да. Бах, стъпят стън, човек! Глед, колко реч има това нещо! Не мога за хора, просто по целия ма плея, бе! Али, то, на тъпчик, не мога да купи. Браво, ли, то се е, бей, то се е. Учили не бета! А, така, трипл кил. Бей, я тут, бей мене, я така. Хил. Бей, Зак. Зак, бе! Е, и те умля. Не убий Зак, не можа. Ааа, но... Знаеш, я още през началото убиеш Зака. А, много ми лак бъл, човек. Ааа, ез. Мухне. Ако имаме сега един картус. Ето ми тъпако! Любите ги. Рапторе! Чуе, това те ком... Рапторе, виж сега, преди да си пуснеш... Чуе, ултимейт! Ето го! Преди да пуснеш кил... Преди да пуснеш кил... Рапторе, кил! Убитах се! Оле, това направи бърли, бе! Толкова не губите! Тони, скачай през стената! Добре, толкова го уби. Еее, прескочих стената! Че да взе, е гани! 0-11-4, най-стат. 11-9, слъжи бъстат. 1-7, като зада, кери ли бъстат. Колко? 1-7. Не просто от всякъде. Не, Зак не се е фидъл, но... Зак не си не се е фидъл, не. Не, той като Когмана не е фиднат. Някой му даде фърсбут ли там? Един кил съм му дал. Бе, така стана. Бе, не беше един. Поне трек. Ело тук, питам. Пък и на Зак му стига само трипл. А, така, ти 9-ти левел. Скачи една отправа. Защо към назад с левел? Аз ли? Също е. Ма е моната, но някакво си човека му. Човека ме му. Рапторе, бяга там. Бито обаче как пуша да се замеша. Сложи един лард тука и без това ще умреш. Да ги... Лутна. Да спир, ме. Да, отбор. Те ще спир, ме. Литъл такъв ги доминейтва на тъкър. Отбор. Литъл, аз идвам да се бия.
Лето, Зак, пристига! Лето, и аз идвам да се бия... А, той не бяха... Той е голям! Той е голям! Нали е голям? Той е голям, вижте! Това ще игра моето, читам на фон! Ето, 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 ето! Ааа, идам, идам, идам! Добре, и у нас та! Ааа, и аз, The Jukes, прескочих стената и му избягах човек! Давай! Ааа, бягай! Чакай се хилна! Зак, Зак трябва да е тука някъде, знаеш ли джунгъл? Ай, бе! Ето го! Кача! О, да фак! Браво! Квадрат? Добре, Раптора не танки. Раптора е много умни. Раптора е танки. Аз с кой е хил да танки? Пувай кулата, хабимана. Не е пувал, не е пувал. Опитвай се маха опит. Бързо, бързо. Бак. Ле, чукак, възпочерме тази игра. Ще се скрифам. Раптора, но в топ дот къде правиш? Ми спорт. Да, но такъв билът е близ кранчев, те вижда нас. Ама аз да е, поне аз не. Ти да знаеш, то уникален билът. Тя да се даде от мен. Защо не го правиш танкъв? Защото галето ни не го прави танкъв, така че поне ти го прави танкъв. Сега почвам. Аз го правя, просто нямам... Зирш пари, човек. Амари ми. Аз съм танк, бе. Да, бочко. Има майкът. Не би да са маркерите ли ми остават това? Тия май ще ходят за барон, горе. Си так, да, да говоря. Да, отият за барон. Значи ще се бъдем и ще ги убием като почнат барон. Оли, това върт не е фаст. Аз не се бъдем за барон, но... Чакай, ще го правят. Да правиш ме ли то? Това не взех боя миньони. Аз миньони побега ги. А, фук, бе. Добре, можем да направим барон ние. Не, можем да бъдем мозъка. Имаме достатъчно демидж. Почвайте. Да, за какво, да? Ботлейн ще ни падне, обаче ще вземе барон. Зак ще се... Опа, убийте Зак. Спряте го с неговия ультимейт. Ела. Къде бе, так? Къде бе? Малко ще почне аз да правя нещо. Браве, бе! Оле, тука пушка! Добре, да, те бутнаха целия... всичко. Бързо, бързо! Бързо! Джиджи? Не, джиджи. Опа, това не крил по сега. Добре, бе! Дайте на пушка, пушка! Някой да дефендва. Аз пушкам. Добре, бате, вие ви смазвам. Аз остана дефендвам, защото ми трябва без това форма. Аз помагам на топ. Не, на топ на пус. Ти идвам ли горе или да се тук да дефендвам? Аз дефендвам, бе. Окей, аз кем тогава. Кой е FK, бе? What the fuck? Кука ми може да помогне в някакъв. Не, не е FK, бе. Не, то пише е FK. О, мазо, е, три намер, не бия много бързо. Те може мен да го спрямат като АФК, защото аз нищо не помня. Три намер, а това ще хубя. Аз запазвам заедно с тоненто, вие бутайте там. Гляваме сега те по-флед. За пушка, бе. Значи може да хвърнем. Юре, 50 секунди трябва без мене. О, я с фирна го чак. Добре, обихме го. Так, какво справя? Хорите, ще пазят. Де, 90, там 50 секунди пазим без летела. 30 секунди. Ако искаш, може да вземеш реда. Не, не искам. Може да дефендвате вие мидъл, ако искате. Пушка целият тим, че един е с хил. Най, секунди. Нямам хомгард да пушка. Трябва ми хомгард. О, мага. Да, да, да.
Дай там бие мене! Ele te vede, vede. El vrea ta mai coate, si. Da, da, da! LOL, LOL! Se gubim el toate in fata, nu-ti gubene! Flash! Este ultimate! Da, te stau in zacul stau! Ne, trebuie sa skill-ul si nu te gusti pe oasă. Tony, bagai! Atka, bagai, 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 prosto bagai! Oh, bahtia, kill jump! Kaji, ue! Nu, iasno. Тате! Мокни, бе! Имаш флаш! Добре, и какво като имам флаш? Нямаше да флаш. Нямаше да спуса. Мокни! Така идет! Тони, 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 Дев, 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 бей го, бей го, бей го! Само го бей! Тук сега, Тони, Тони, не го бей! Не го гони, не го гони! Ей, казах нещо, бе! Ми спиш телефона, бе! Просто се пред телефона, бе, звихи и гледам. Дефенд, дефенд, дефенд! Добре, не, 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 бейте тук, дефен, дефен, дефен. Не това правя! Тони, бягай! За кога да бягам? Това е мулто. Добре, аз съм след 4. 9. 8. 7. Аз съм бак. Някой идва при мен. Ооо, 3 номера ви бе. Тихо да ви това хоро. Летел бак да дефкаш и... Добре, ти ги убий ако можеш аз. Нексус, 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 Нексус. По половин кръв е. О, не бах ти. Летел, така хубаво... Летел, не си ми направи това. Летел, така са уял, че... Летел, ти сте фубил, човек. Аз съм фубил. Той е фубил. А, да, а той си дал последния. Убей кок мал. Между другото, нали знаете, че ни трябва един ейс? Да, и всичко... Ейс на лиги, ейс на лиги, просто играта е наша. Бар си да. Аз ще... Летел ги, то шотвава човек. Той ще ги убие там всичките. Сам трябва да направя така, че да таргет нас не. Той само трябва да върви и това. Ще чакаме бота ми хибитора да се разпълни и тогава ще се бием. И ще пушкаме мидъл при това. Литъл, чакай. Не, той не бие много бигавихи, нали? Не, не. Той ги има шот. Апа. Скарай ме. Бягай, бягай, отивай. Ще отида топ лейн за един такова. Ти фармите. За 30 голд. Не ми трябва има много фармата, толкова не ми стои нещо. Айде готово. Какъв скъсъм зуми, човек. Bottom inhibitor е жив, така че можем да се бием на мидъл. Трябва да трябва да допушна това лайф, да се бахна да се взема един айтъм. Ясно. Взима ти джей. Не, аз ще взема демидж, защото нямам демидж. Топ е в педа, топ е в педа. Да! Да, не, той или това не лети в мапа. Дайте, дайте, мид, мид, мид. Да. Добре, убейте лево първо. Тук съм вече. Всичко е 6. Рантър, хвърли лард. Ето са втори ръца. Давайте насам, насам, насам. Око. Това е ultimate. Е, грошно са. Това е кил. А, не умря. Не, Литъл не прави дем. Зак, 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 се лесно. Ботъм, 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 ботъм. Ма ето го, Зак е при мен. Убей го. Солни го. Аз кем ботъм. Да, някой да отиде ботъм. Добре, Литъл, ние с теб пушкаме малко така. Топ, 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 а добре, ай, пушкаме. Той е топ, е топ. Не, ще го бутнат, аз не мога, не мога и такова на време. Ще го биеше. Да, Литъл, ще лесте. Добре, он е миньон, ето миньон, той го биеше, човек, само един, ето миньон го биеше. Литъл, Литъл. Добре, значи, аз съм виновен. Двамата барон? Взимам. То, в принцип, три номера само мога направи. Да, бързо идва Литъл.
мирисам, мирисам. Аз ще идва мидъл да попрактим на миньоните. Тя ще му бе демидж, добро, а така ли то? До демидж. О, те има две кафка. Що? Ай, ще излиш ли? Добре, а, хора, давайте пак. Същото. Пушкаме ли? Изчакайте, дото ти имаш ли джея още? 82 секунди, 82 хп е това. Леновете са не пушнат супер много, човек. Дайте да фащаме мидъл и да почваме да тестваме всичко. Някакъв трап тук остана, не следваме. Мит инхибитор се разпална, не иде ли е тука? Това е бейт. Добре, няма. Всички тука. Обаче те са само трима, да знаят. Те могат да имат ларта, а те нямат, добре. Мидолите ли мидол? Хора, ботле. Чакай, аз ще идам. Те добре, който иска да ти е. Мидола. На мен ми трябва 100 голд и ще съм фул билд. Дайте да изчистим мидол, защото вече не... Кокмо! Кокмо! Лито, дай! Идвам. Бро! Мерси, Лито! Аз дефендвам, вие давайте. Пуш мид, Тони. Дай. Не, ботъм. Литъл, бакни се. Не, Тони, това по-близо. Недалето, аз не мога да ги опада всичките, недалето е тука. Аз чупа за мидъл инхибитър, някой дия за недалето. Почти се езнат, те само трима са онлайн. Те са супер мяните бият, аз не мога да направя нищо. Маркетари зет офлайн, такова афка. Бути, аз тук ще хилпа на Тонито. Лутнахме Йона да мога да спасим хибитър, човек. Лито, телепорт, нещо такова имаш ли? Дойдеш ли, бутаме? Добре, няма да успеем сега. Не, толкова, пак не сега. Добре, това беше окей за сега. Само че трябва да продължаваме с дефкове. Това ще малко мина и ще убия, защото нямам фарм. А дех към бот. Нактер, не може ли да бъдем малко минат? Не. Идвай, взимай каквото вземеш, ма. Бе, те си в базата. То садна. Ех, никак мога садна. А, дайте ги пушнем ми да ги убием. О, чат, пуснате ли, бе? Да. Ага. Да. Къде се пускаше? Опции. А, тука е малко по-различно, защото са с новите опции. Значи... Да, аз го намерих, да. Хора, бием самит, всички, давайте. Чакайте, пушкам бот. А, не, някой съпорта бот, ли те уби го. Не мине, не, уби него. Който се телепортне. А, ти уби мине. Да, ни далеко само има телепорт. Нека трябва да съм, да, да. Леновете са ни пушнати, айдвайте. Идвайте да ги скърцваме и да почваме. Мисля да пушкаме. Да, изчакайте ли това? Той е тук. Дайте, хора, това е последния. Дайте по-бързо. Последен напън, давай! Бате! Последен файт, заръща за тях. Той ще го спечели той! А така! Е, това бе, скръп, пъщи! Много добър. Това е последен файт. Пуш. Бой колите. Дай колите, добър, другата. Раптор, снимаш ли, бе? Да, а, добре. О, не бих бъде, човек! Yes, бе, хора! Yes, бе! Йос, бе! Уди! Бах, тяката игра! За това ви казвам, няма да стана сега. И фанах, и човек фанах ти точно на края на играта! Чао на всички, уникална игра! Е, това е, бе, яко копалета! Чао!